Здравейте хора, аз съм Галмастър, вие сте с едно ново видео, където ще играем с Зомба Казаки. По-скоро аз ще играя, а тя ще коментира всичко, което става. Тя ще коментира всичко, което става. Аз изобщо няма да говоря по време на играта. Мисля, че ще стане забавно. Не. Добре. Нека започваме. Играем с Graveyard дека ми, който ме копирах някъде. Сега, нали, аз го ползвам. Така, и аз от тук нататък вече млъквам, а зомбака ще говори изцяло. Сега, Галмастър пуска от дясната страна Айс преди и Джан, но опонента му слага Томсън с Уизър, където се получава малко гадна комбинация за Джан, но нищо. Опонентът слага Джан също. Какво ли ще направи килъра? Призва го. Добра защита. Драпва го. Тока е ретичка. Но Джаната бие в колата. Бомбера идва насам. Пуска Томстон. Сега какво ще стане? Той пуска Джант с лявата страна. Скелетите бият Джанта, опонента пуска Мустар. Чакай малко, ще кажа. Килъра пуска Айс преди малко закъсняка нищо. Пуска Валкерия. И така. Подръмство, замразява ги. Нехтел пуска. Много лошо. Трябваше да пуснеш по-рано. Да ми съвети. Сега се садва. Тежко. Ще ми се облягаш. И така, на опонента пуска Уизър. Килъра, ще кажа пак името, пуска Хокрайдър. Опонента пуска Джант. Килъра пуска Грейвярд. Унищу Айс преди. Файер преди. Нещо май бъркаме тук. Бам! Остават още малко да разкова. Ама няма да... Какво ще кажеш да пуснеш и от другата страна? Пускат ме скитар с съчетание на Валкерия, Томстон и така. Малко лоша защита става. За начало. Джанта дори не удари, където е малко следващо. За първо. Аз казвам, запни кулата, ако можеш. Или пусти нещо, че имаш 20 секунди. И той умира. Не, жалко. Аз какво ти казах? Знаеш какво ти предлагам? Аз да играя. Да. Искаш ли да си разменим местата сега? Аз да ти играя. Добре, сега ще си разменим местата с зомбака. Заки. Ти от 6 нали? Тук ще падна. Чек. Сега ще дигна някакво проблем. И започваме битка. Така, сега ще говоря, а тя не. Така, виждаме как двамата са с фул елексир, но никой нищо не пуска. Тя започва, зомбака започва с Giant, след което Хок, добра атака, използва се издапа, не знам защо. В момента пусна Fire Spirit, след което Knight. И... Ами добре, защити се. И виж, насепах му и двете коли. Сега предполагам ще пусне Fire Spirit. Или просто ще го остави. Вау! Добре, решава, че няма да се защитава и тръгва много смело, докато опонента не слага един Кенън.
Мислех, че Хога ще тръгне към Кенана, но не. Хога ще вземе кулата, няма да я вземе. Тя ще пусне Фриз, добре. Няма да я вземе, така. Добре, опонентът пуска мускетарска, всъщност играе срещу Clash Royale 7, предполагам. Хъга 7 трябва да е секретаря на Clash Royale 7. И тя пуска Graveyard. Ако имаше и Фриз... Нямам такива. Тук нямам такива. Аз такива не употребявам. Добре. Кулата и оцеля. Все още. Хора напада. Добре, той също пуска обаче Хог. Дали ще... Тя успява да... Не успява да се... Вау! Това са скиловете... Това са скиловете на Зомбака Заки. Сега ако имаше един Фриз... Колко добре ще да ти бъде... Но тя има Фриз за едното скелетънче. Беше много логичен човек. Това беше много най-слабо. Така, но дали тя ще може да се предпази, дали ще може да... Да, тя май ще може да направи контратака. Тя пуска защитен Graveyard, което е странно. И Хог. И да, това е победа. Това определено е победа, той няма какво да пусне. Бам! Така. И с това ще приключи нашия епизод на слаб телефон Challenge. Докато играеш Clash Royale Challenge. И да, ако ви харесва, лайк, абонирайте се, коментирайте и чао!